Както сигурно знаеш много по-добре от мен, че човек, когато работи и живее, има нужда от добър пример. Ти си нашият добър пример. Ти си моят личен пример за това как човек трябва да се бори, как да постига и как да не се предава. Прегръщам те, целувам те, да си жива и здрава и не се предава. Благодаря ти, че те има.